Значи, след това, да си продължа мисълта. Продължи. Да. Как влизаш в играта? Точно така. След това ми одобрили са ме. Вие като ме питат майка ми с какво се занимава, баща ми какъв е. А с какво между другото се занимават родителите? И аз да те питам като един бос в фолк индустрия. Баща ми се занимава с езици, а майка ми е директорка на училище. Майка ти е директорка на училище. Тя ли те поощри да влезеш в поп-фолк индустрия? Или не те спря? Нашите не са ме спирали. Защото казаха? Аз пея от много малка, се занимавам с музика и никога не са ме спирали да се занимавам с пеене. Винаги са ме подкрепяли, са били зад мен. И какво каза мама? Иди в поп-фолк индустрията да станеш звезда, мама. Интересното е, че така отстрани, като нямаме допири до такива хора въобще. И тя ми казва, виж, иди, пееш, да станеш известна. Добре, защо да не те вземат? Но въобще няма нищо подобно. Нищо подобно няма. Въобще не е това, както си го представят и малките момиченца. Хубави се пеят, хубаво отиват, хоп и ги вземат. Въобще няма нищо подобно. Как е? Значи тебе те одобриха и след това питат ме с какво се занимават родителите ми, имам ли си богато гадже. Ти имаш ли си богато гадже по това време? Имах си, да. По това време? Да. Сега ме излъга. Не. Как ме излъга? Леле, нямаше си гадже по това време. Имах си. Имах си. От 5 години си имам приятел, но не съм го споменавала, защото не смятам, че... Богат. Какво казваш богат? Какво разбираш под богато гадже? Мога да разчитам на него и ако искам, може да ми помогне. Колко лева той има в банковите си сметки? Въпросът е колко лева ми иска фирмата, за да започна да работя в тяхната музикална компания. Чакай сега. Наистина ли фирмата ти иска пари, за да започнеш да работиш в компанията? Не да ти дава пари, а ти иска пари. Да. Договора, който ми дадоха да подпиша, а и на всички други изпълнители, не само за мен. По принцип всички договори са такива. Така. В договора пише, че трябва да си финансираме еди колко си песни, еди колко си видеоклипа в рамките на еди колко си време. Сами, да. Това е. За това ли те питаха дали имаш богато гадже? Да, заради и ти им каза, че имаш богато гадже? Казах им, да. За да ти предложат този договор? Да, и те ме попитаха, като подпишеш, със сигурност ли ще останеш още с него? Ще може ли той да те подкрепя, да те помага? Обаче, доколкото аз разбирам, не богатото гадже ти е платило. Да. Как я плати първата сума за клип? Първата сума... На босовете на фирма? Да, теглих заем от държавата. Защото богатото гадже каза... Не мога да ти дам такива пари. Не, аз сметнах, че няма смисъл. Сега се захващам, правя аз кариера, няма смисъл той да ми дава такива пари и такива суми. Аз теглих кредит. Аз сметнах, че 10 000 лева. 10 000 лева кредит, за да си платиш първия клип на голямата фирма, която те нае. За да не са ми казали точно какво ще си платя с тези пари. Казаха ми, не си до еди коя си дата, такава сума. И това беше. По някакъв начин те дадоха ли ти документ за това? Дадоха ми документ. Може ли да ми го покажеш? Какъв е този документ? Вече е в окаяно състояние, защото е много подавна. Квитанция са ти дали, Милечка. Това е сега, че си купила салам. Или кружки за туалетната. Да. С това ти доказа, че ще влезеш в финансовата схема на фирмата. Точно така. Засне ли клип с тази фирма? Не съм направила нищо с тези пари, които внесох. Тоест, те не ми направиха нищо с тези пари, които внесох аз в касата. А какво стана с паричките? И едно голямо нищо, да. Изгоряха. Колко време ти чака след тези пари да направиш това, което те ти бяха обещали? Близо 2 години. 2 години? Да. Ти стана заложник срещу 10 000 лева на тази фирма. През това време ти ходеше на участие? През това време си ходих, на участия, които не са ми уреждали. Те разчитах на свои познати, които са ме слушали и ме викат на свои правиш ли отчисления за фирмата от тези участия? В фирмата не, защото имахме уговорка, докато те не ми направят нещо, което клип, песен. Ти няма да им даш парички. То няма никаква логика, значи те пак спечелят на мой гръб. Просто няма. Те вече са спечелили 10 000 лева. Да. Те уреждаха ли ти участие? Не. Не ти уреждаха участие.
А други момичета като тебе, които участваха, колко лева дават на фирмата? Колко процента от сумата на участие? Различно е във фирмите в България. Зависи вече договора, колко процента ще се договориш с продуцента си да му отделяш. В тази фирма Хикс как беше? Колко? 30%? Има и 50%, има и 70%. Да. Има и 70%? Да. Повече, отколкото получава момичето? Да. Кажи ми, моля ти се, има ли вярно в това, че се уреждат и, така да се каже, секс зависимости? Фирмата така държи момичето да влиза в определени сексуални контакти с определени хора? Това пак ще ти каже до договореност с изпълнителя и изпълнителката и продуцента. Ако тя се съгласи така да се изкарва пари за песни и за клипове... Има ли такива случаи? Има, да. Ти участвала ли си в такъв тип договорки? Не съм участвала. Предлагали ли са ти такова нещо? Не.